Господин Радев иска да ви каже, да ви поздрави за празника. Знаете, той е заместник директор на предприятието, на южното предприятие, югоизточното. Така че да чуем и той какво ще ни каже. Ще бъда много кратък, колеги. Първо да ви честитя празника и да ви пожелая на вас и на вашето семейство сте живи и здрави. За мен е голямо удоволствие и радост, че ще направя едно залесяване с вас, тъй като за някои не знаят, повечето от вас не знаят, но далеч в моя род, моята прабаба, нейният баща и нейната майка са от Котел. Така че далеч моята кръв имам котелска жилка. Така че съм много радостен, че с вас ще споделим този ден и този миг. Надявам се тези деца тук край нас, които са, да осъзнават това, което ние правим с днешното мероприятие, че не сме само едни душмани на Българската гора, а сме хора, които живота ни и съдбата ни е свързана с нея и стремим да оставим нещо след нас. Дано те имат удоволствието след 40-50 години тук да се радват на една така красива гледка гора от тяло. Още един път ви пожелавам да сте здрави, най-вече ви, вашите семейства, вашите близки. И се надявам с общи усилия да успеем и да системата да я държим на нивото и на предприятието, на което сме. Така че, госпожо директор, ами аз само искам да кажа, принос. Да, аз само искам да кажа, че много се радвам, че има толкова много млади хора, които пожелаха днес да дойдат и да създадат това, макар и мъничко парченце, гора. И смятам, че ние горските сме ни будители, т.е. един мост между децата и между старите лесовъди, които са създали, ето това може да снимате, което години наред е расло. Сега ще създадем съвсем малки. Така че дано да научим поколението да обича да пази гората. И пожелавам да сте всички живи и здрави. И винаги, винаги, винаги помнете и се гордейте, че сте лесовъди. И до края на живота си никога не забравяйте, че сте такива и че сте изключително важни за българската гора, за българското общество и че макар и да сме една малка прашинка, ние знаете, че гората е място, откъдето тръгва живота. Така че вие имате принос за създаването на този живот. Честит празник на всички! Бъдете здрави! И винаги вярвайте, че сте изключително значими. Пак повтарям, това е много важно. Вие сте изключително значими. Слушаме заместник директора да каже какво правим тук и каква е целта на днешното наше откриване на седмицата на гората. Първо, добре дошли на всички деца и всички гости. Днес ние символично откриваме седмицата на гората. Мисля, че за 97 път се чества. Първата седмица цяла на април месец горските стопанства, лесовъди, горски работници празнуват седмицата на гората, които по една или друга причина са свързани с гората. Дали работят в системата, дали... Тук се намираме в един отдел, който трябва да попълним с фиданки от обикновен явор. След проведената есенна инвентаризация на площ от 830 квадратни метра трябва да се попълни с тези фиданки. Друго какво да кажа, това е традиция да се празнува седмицата на гората. Пазете гората, тя е ваша, защото ние трябва да се грижим за нея и да я стопанисваме, за да продължава да я има гората. Още веднъж честит празник на
всички гости, колеги. Честита седмица на гората. Някога, когато дойдете тук, ще се сетите, и някога искам нещо изключително важно да ви кажа. Обичайте тази природа, защото от нея тръгва живота. Повярвайте ми. Всяко нещо, всяка боболечка, всяко червейче, всяко паяче се ражда тук в тази гора. Тук се ражда живота. Така че аз се надявам, че това идване ще ви накара да се замислите какви хора искате да бъдете за в бъдеще. Дали искате да го пазите, защото тия чичковци ще си заминат от тази работа. И аз много се радвам, ако някой наистина поиска да работи това, което работят те. Много ще се радвам, ако след време го запазите, тази грамотичка, я запазите, и когато имате деца, ще се радвам да ги доведете тук. Фиданките са от Явор, нали разбрахте? Да, да, да. Така. Като дойдете тук и да кажете, ето аз създадох гора, създадох живот, преди да създам вас. Така че, надявам се, нашите събирания с вас, с вашата директорка говорихме, ще са и по други поводи, защото аз искам младите хора да вярват в това, което правят. Не е задължително да стоите на телефоните постоянно. Връщайте се към природата. Това е живота, това е здравето. Повярвайте ми. Красотата, вътрешната красота е много по-важна, отколкото външната. Защото вие сте красиви, така или иначе. Вие сте млади и красиви деца. Аз много ви благодаря, че дойдохте днес. И надявам се това да е начало на едно бъдещо събиране. Аз обичам и създавам българската гора. Грижейки се за нея, се грижа за своето бъдеще. Надявам се, че сте ме разбрали. Да, да, да. Правите ли задание? Имате ли задание? Нямаме. Яма снимай. Чакай, давай. Гоша, яма снимай. Да, да, да. Не, човека каза, не е толкова наряд. Да, да. Ти си тук, а е тук. Тук е по-твърдечко. Рохо, дай но. Как беше малко? Кой треже гората, дано щилката му да блокира? Кон те чела беш? Живот страят кюлески мъщната раза. Дано и страят чинен вир. Кой чела е ли таразо леско живот? Не ржете гората, това е лошо. Пречите на природата. Дайте да расте природата. Не ржете гората. Ще ви се блокират машинките ви. Вярвайте ми, кой трябваше тук живот да не види. Айце! Много посно, къде и... Те отдолу падна ми също. Перон сложихте ли? Друсна се отдолу. Ай... Приварихме от Сабахлем и го приварихме. Прайси смече, той... Айде, Вики, ето това са фиданките. Това са фиданките, нет няма. Няма? Не, не, не. Е, кой правиш?
Хайде, забележете си, слагайте фиданката и след време идвате на разходка и ще си водите, и ще си водите вашите деца тук. И ще кажеш, ето това съм го създала аз. С рухкавата пръст? Не. Тръпваш? Така се оплътня, да няма много въздух. Да, искам. Хайде, ела. Хайде. Я да видим, колеги. То не останаха така. Къде са тия мечове? Ето там. Ясно. Иване? Да, да забияш. Пеш пък. Да, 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 Колчето остава вътре ли? Да се вичи, че имам... Заборете му малко пръси. Или поне да се опитам да разбера. Нали не е ли? Чакай. Аз съм на кънчо да откачи половината клеща от тях, ама той... Не може ли още? Кой чаши иди? Така ми това са ли да ми на... Това пара да се залева до тази, че бъдеш и иди по това. Ничо, давай. Давай малко нагоре. Малко нагоре. Няма мой да го откъсне, той от мен преди. Ето, тема е. Тема е дълбока. Да, където има такова банка, да. Най-вероятно сте това да оцеле и да стане възрастен земя. Еми, на есен ще видим. Е голяма. 80% поне. 80%? Какво засаждаме в момента? Обикновен явор. Явор. Обикновен явор. Фиданките от обикновен явор. Както казах, след миналата година е било залесено дела, не се е прихванало и сега ги попълваме. Това е подсяване. Да, един вид подсяване, попълване на незалесената площ. А място ли му е на този явор тук сред иголисници? Иголисници се заминават. А, те са на доизживяване, така ли? Заминават се поради възраст или нещо друго? Ами, последните години се забелязва затопляне на климата. Дайте една фидалка. Ето. И постепенно иголисниците се изкачват по-на север, така ли? По-нависоко. А, нависоко. И те са си свършили функцията иголисници, за която са били засадени. Тоест това, което виждаме тук е плод също на залисяване от хора, така ли?
Или е естествено? Изкуствено създадени култури. И голисите и голис. Повече са изкуствено създадени. Да. Говорим за нашия район тук. Да, да, за нашия район. Но си ляваш сърцата ни, само скръпи жало. Жив да те заборави, той не може до те жив да те заборави. Да, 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 да
прави си. Thank you.
само мъката да си забравя. Сме ви подготвили по една гармотичка, е, с която някога, когато дойдете тук, ще се сетите, и някога искам нещо изключително важно да ви кажа. Обичайте тази природа, защото от нея тръгва живота. Повярвайте ми. Всяко нещо, всяка боболечка, всяко червейче, всяко паяче се ражда тук в тази гора.
тук се ражда живота. Така че аз се надявам, че това идване ще ви накара да се замислите какви хора искате да бъдете за бъдеще. Дали искате да го пазите, защото ето тия чичковци ще си заминат от тази работа. И аз много се радвам, ако някой наистина поиска да работи това, което работят те. Много ще се радвам, ако след време го запазите, тази грамотичка, тази грамотичка я запазите, и когато имате деца, ще се радвам да ги доведете тук. Фиданките са от Явор, нали разбрах? Да, да, да. Така. Като дойдете тук и да кажете, ето аз създадох гора, създадох живот, преди да създам вас. Така че, надявам се, нашите събирания с вас, с вашата директорка говорихме, ще са и по други поводи, защото аз искам младите хора да вярват в това, което правят. Не е задължително да стоите на телефоните, постоянно. Връщайте се към природата, това е живота, това е здравето. Повярвайте ми. Красотата, вътрешната красота е много по-важна, отколкото външната. Защото вие сте красиви и така или иначе, вие сте млади и красиви деца. Аз много ви благодаря, че дойдохте днес и надявам се това да е начало на едно бъдещо събиране. Затова искам да ви подаря тази грамотичка. Заповядай. Благодарим. Че сте били днес тук. Заповядайте. И че сте участвали в това залесяване. Там сме ви написали едно изречение, което надявам се, ето може да подадете. Което да прочете някой от вас, ако иска накрая. Благодаря много. Айде да цени вас. И да пазите гората. Да пазите и да я закриляте. Заповядайте. Така, какво пише, искам някой от вас да прочете и това последно. Аз ще го прочета. Да, айде ти. Аз обичам и създавам българската гора. Грижейки се за нея, се грижа за своето бъдеще. Надявам се, че сте ме разбрали. Да. Добре, хапвайте сега. Но усиляваш сърца.